За пореден път Руса и Мартен бяха обгазени. От екоинспекцията съобщиха, че между 20 часа с нощи и 9 часа тази сутрин са получили 53 сигнала за неприятни миризми. Установено е, че всички идват от района на бившето КТМ и индустриалната зона. По този повод в областна администрация бе организирана публична дискусия с представители на индустриалния бизнес, инициативен комитет град Мартен и държавните институции относно дългосрочните мерки за ограничаване и минимизиране на отрицателните въздействия върху здравето на хората. Срещата обаче се провали, тъй като на нея ни присъства представител на общината. Защо не дойде тук кмета, който отговаря за тая община? Вие за цялата област, край на край, ще отговаря лично за тая община. А тия всички събития стават в неговата община и точно него го няма. Значи можем да вземем концерта да откриваме, можем да откриваме първа копка на вила, али? За които работи ми е лапи? Може ли сега един по един, нали знаете? Значи това са щекотливите проблеми на града. Това са конфликтни точки, от които се изисква голяма отговорност, голяма държавническа мъдрост и кметска мъдрост и стопанисване както трябва. Да се обърнем внимание на гражданите за най-важното в момента е това. А не да се бяга. Това тук си има институции, които ще си кажат думата. Това, което аз когато посетих на място, близки територии до Катиме, това е така да ги кажа, се усещаш, че миризма, нали? Затова ще ме питате. И аз го казвам точно, ясно и конкретно. Няма... Това е факта. Но откъде аз не мога да кажа. Затова тук тези институции, затова тук сме строили всички институции, които са си свършили работата и са направили замервания и да ви кажат за какво става въпрос. Хората отказаха да ходят на срещи, на които няма представител на общината. Според тях нищо друго не им остава, освен да организират протести, както е екогласност преди 30 години заради обгазяването от Румъния. В източна промишлена зона има три огромни излъчватели. Това са индустриалния парк, няма да споменавам имена на фирми, бивша площадка на КТМ и района около Топлофикация, пак няма да споменавам фирма, за да не се засегнат, да накажа, защото все пак не е установен официално с документ източника на замърсяването. Това нещо заля града и се усещаше много силно, дразнеща миризма, не лека, ние даже леките вече не им обръщаме внимание, това беше силно, дразнеща, не водеше до кашлица и по-силни неща, но беше много дразнеща миризма. Ще обявим допълнително по всички възможни начини и ще започнем отново екопротестите, започват в Русе. Това е положението. До там ни докараха да се върнем към 80-те години на миналия век. От екоинспекцията са извършили необходимите проверки заради неприятните миризми. След установяване на източниците ще се поискат обяснения от фирмите и ще се наложат санкции според нормативната уредба.